говорим за най-важното, за което сме събрали, аз даже искам да подчертая какво значи сдружение. Сдружение е хората, които се сдружават в една цел, която са наясно и са готови с жертвите, които могат да дадат. А те са различни. Дали време, дали семейство или така нататък, да я преследваме. И когато се върнем назад и гледаме другите сдружения, които са били с името на Спартак, как са били управлявани, сварен направи казвам Антон Флажев, едноличен търговец, Иван Петров, едноличен, те не са сдружения. Те са хора, които са отишли с някакви намерения. Зато и нас го подчертава два пъти, че и тая тема, която е в главата на някой, Чирил Костанчев е отишъл там да сползва базата, Наско, Митко, да не изборявам какво, защото аз усещам и една част от хората, какво се мислят. Има хора и между нас, които са ограничени, които трябва да им се повтаря едно и също понякога. Значи за това е сдружението и за това около нас стоят и нови хора, които са от това сдружение. Както и вие, в момента, в който има нещо, което не е както трябва, и както не сме го почнали или минаваме в друга цел, която не е актуална за вас, не само да дойде, примерно, да чакаме човека, който ще дойде и ще каже, аз ще отговарям и ще назначавам. Ние и преди това ще се решим и ще тръгнем въпросите. Тази цел на сдружението до къде ще стигне? Тая цел, която имаме, по какъв начин ще я постигнем? Много лесно е, нали? Необвързан човек да дава съвети и да води интересите от друга страна. Докато има диалог от общината към нас, би трябвало моето мнение да измеряме правилния тон. Ако това ни много удовлетворява, ние както до сега ще предявим нашите желания и вие става 6 години се борите с едно нещо, с което не искаме да ви помогнем. Знаете много добре, че това сдружение е неразделно с вас. Ако ви не бяхте подкрепили нашите идеи, нямаше да дойде момента, в който да събираме и да откровено да казваме какви са лицените. Затова нашите цели са такива. Нашия дом, нашия Спартак, нашето класиране, нашите деца. Какво ще можем да направим, минава и през вашата ангажираност и вашата сериозност. И този, който не знае от нас какво не очаква, повтаряйте му и му обяснявайте, защото за да стане много, ще трябва и да говорите вие с по-близките си хора и с така ще се умножим. Знаете много добре, че всичко това, което сме изгубили като собственост и като емблематичност, за да го върнем, може би ще минем през адски обрати и така нататък. Всичко, което трябва да се прави, ще минава през вашето знание и вашето одобрение. В момента, в който няма диалог и няма сдружение, нито има полза от нас, нито не очаква нещо, което да впечатли. Постигнахме много за една година, благодарение на единността си. И за това, че направихме един отбор от нищото, е доказателство, че сравнение с хората, които се наричат някакви управници или треньори, не искам аз да ги обиждам, тяхното поведение ги обижда и ми е показано, че за 5 дена да направиш отбор и той да влезе в В-група, значи хората са старали и са намерили нормалното отношение с хората, които играят. И пак е благодарение на вас, защото тези кадри, които са там, показателно показват, че нашата емблема съществува и нашите намерения са ясни. Ако ви не стоите зад нас, всякакви намерения са обречени на провал. Затова искам и другите колеги, които са тук да кажат нещо, ние не сме мръднали играм от това, което имаме желание да се представим. Въпросът е не да се доказваме, а въпросът е да върнем във всички искрата, която може да продължи Спартака.